Храни, които помагат да заспиш по-лесно. Киви съдържа серотонин. Ако го ядеш 1 час преди лягане, сънят идва по-бързо. Череши – естествен мелатонин. Изяж малка купичка 30-60 минути преди сън. Преди да продължим, моля, харесайте клипа. По този начин помагате на канала. Бадеми – магнезий и мелатонин. Добра шепа 1 час преди лягане. Банан – магнезий плюс витамин В6. Половин банан около час преди сън подпомага отпускането. Чай от лайка – класика за успокояване. Пий го 20-30 минути преди сън. Малки вечерни навици за по-дълбок сън. Сподели, ако знаеше поне 2 храни от изброените и се абонирай се за още Lama BG.